Да, празни ваки прибада, те. Кава, дома. Хвали го малко по-лично, да видим как му се видим на телевизия. Хвали го малко. Да видим какво личи. Добре, оп. Това е това. Хази Джой, хвали го. А? Каквото весна ке се взема себе вика. Цяла екрана. Хвали го остров, леле. Що ке кажеш? Що ке кажеш? Ние можем да кажем за Стопянки е нещо така по-добро парче, да пол. Ние сега... Тренирива, аде? Само пет. Островото за капалното благо. Да, е. Кем ти пласки? Първата ще вода. Вода. Ракия. Чудно. Ало, Канго. Айде да помогнете се, свирене в